Здравейте с най-откровеното предаване в ефира на FanTV Шпионка. Днес при мен е жената с ангелски глас и необикновено излъчване. Това е Софи Маринова. Здравей, Софи, красива, блестяща! Много се радвам, че гостувам в твоето предаване. Надявам се по-женски да си поговорим само за хубави неща. О, разбира се, трябва всичко да е много положително. А, така. Не искам лоши мисли, виж колко време навънка. Верно, да. Вече е пролет, идва лято, така че хората да се усмихват и да е хубаво. Така е. Разкажи ми, много ми е интересно за концерта на Слави. Ще си лъжиш, че им целува по-добре от мен. Ще те галиш моите ръце. Олей, много хубави. Предполагам, че никъде не си го казвала. Да, наистина никъде не съм разказвала още за концерта с Слави Трифонов. Искам да кажа, че още предния ден ходихме на репетиции. Както знаете, Слави е голям професионалист и целият му екип, Куку Бен. Всичко много обичат да е точно като време, да е изрядно. Всичко мина много добре и мога да кажа, че... как да кажа, когато Слави прави концерти, наистина се чувствам звезда с него. Чувствам се, че всичко е много подредено и не мислям и мисля, че Слави ги уби всички. Най-много хора той събра в зала Армеец. Беше фул, нямаше игла къде да пуснеш. Всички бяхме в, в еуфория, но хубаво. Всеки си движеше нещата, всеки си гледаше да си изпее песента, излизането да е както трябва. Интересното беше, че Слави, нали, с мотор влиза на концерта и си тръгва с мотора. Нещо невероятно, голяма работа. А ти колко песни спя там? Две изпях. Дуета ни с Слави Трифонов единствени. И Георгиов Денедер Лези, аз пея първата акапелна част на цигански. После се включва Деси Добрева, включва се и Слави Трифонов. Бе, въобще нещо невероятно, аз много се забавлявах. И през цялото време въобще не съм била зад колисите, а седех я така и гледах концерта. Беше яко. И аз разбрах, че било страшна еуфория. Много хубаво. Дай Боже, е така. Добре, да ви ли участвам пак в Евровизия? В Евровизия винаги бих участвала. Защо? Защото това беше 2012 година, където, нали, спечелих се тук в България. Аз винаги съм казвала, че камъка се тежи на мястото. Тук като че ли бях много силна. А в Азербайджан, в Баку, много беше... Не, че не съм пяла на големи сцени. Ето, както казвам, с Слави Трифонов дълги години сме правили такива концерти. Но като че ли се чувствах сама, нямах си подкрепата на българите, на нашите си фенове. И като че ли цялата тази сцена ме погълна. А и знаеш, че за Евровизия много така, как да кажа, трябва си много като голям екип, да седят много хора зад тебе, държавата да, ако щеш да ти е по-голяма или как да кажа, финансово да е по-добре. Така че ако има Евровизия за големи, бих участвала пак, защото знаете, че малката Крисия, да, знам, доведе в България Евровизия. Друг прегръщам, друг целувам, аз в своя ден, но единствен, теб сънувам, всяка нощ до мен. Голям талант си ти, обаче искам да ви кажеш на колко години беше, когато спя първата си песен. Как да ти кажа, майка е казвала, че още като съм проходила е почувствала, че ще пея, защото пък моята майка много хубаво пее, само че не е могла да реализира мечтата си да стане певица. Оженила се за татко малка, народила ни е пете деца, четири момчета сме и аз едно момиче. И много искала да има момиче. Но голяма рода. Да, много. Мали и пет деца. Ой, има много племеници, племенички, въртат се около мен, пораснаха децата, тинейджърчета. Умеме да се забавляваме, да ти кажа, както казваш ти, родата е голяма, на празници сме винаги заедно.
И майка е казвала, че още от малка съм започнала така да пея, но като, айде да кажа професионално така на сцена, бях 10-ти клас на 17 години, когато в къщи дойдеха много музиканти да ме искат за певици, за певица, чули в Етрополи, че има някакво момиче, можело да пее. И майка ме пусна, татко не пускаше, о, Маро, детето има, вика да учи още една година, тогава 11-ти клас, нали, за средно. И аз като се тръщнах, няма да уча повече, искам да пея, да стана певица. И така леко полеко тръгнах по сватби, по кръщенета, по Новобрански, тогава имаше казарма за момчетата, много празници. Както се казва, много бързо ме откри Ненчо Касъмов като певица и така се появи вече Стари рани, Слънчице мое, Единствен мой целият албум. И леко полеко започнахме да растем в кариерата. Аз този клип Стари рани, честно ти казвам, не мога ти видя лицето, толкова е стара. То имате, как е, да, едно време, как се снимали? Като ги въртите по Фен ТВ, толкова се радвам. Нали? Даже искам да има някаква рубрика да пускате на старите певци на ретрото. Да. Да има някакъв 1-2 часа ето тук, песни. Тук да. Ги пускаме. Сега ще я пуснем. Всички много ги харесват напоследък, нали? Имам и доста такива партита, които хода на ретро парти и си пея повечето от старите песни. И искам да ти кажа, че 18-19 годишни са в дискотеката и след така на Макс пеят Стари рани, знаят Слънчице мой, Единствен мой. Всички тия песни ги знаят. И аз се викам на Ненчо, на Виктора, бе, айде въртете ги тия песни по 1-2 часа ретро първете по Фен ТВ. Те се викат обещават, така че дай Боже да ги пускате, тия песни са незабравими. Мъкътина бе достави, някой друг сега те мами. Дали те помнят сега младите, така както си изглеждала преди? Как? Мисля, че са много запознати, защото знаеш, че вече телефоните, всичко, фейсбук и така нататък са много напред. И за изпълнителите има много информация. И аз самата така си пиша си някои стари песни, си излизат тия стари клипове. И мисля, че са запознати. Да не ти казвам, че по улицата да си излезна и по дънки да съм и с шапки, винаги ме разпознават. Нема млади, нема стари, разпознават Совче. Добре, хайде да видим тогава в наша следваща рубрика, дали ще се разпознават. Хей, кой си и аз съм ти днес? Здравейте, вие сте с 4526 епизод на сагата Познай кой е. Днес, разбира се, няма да разпознавате никой, защото вече променяме тактиката и просто ще покажем новия герой в нашия брой. Ива, препращаш ми някакви неща, които не ме задоволява чак толкова много, защото трябваше да изваря снимка на Софи Маринова от първите й видеоклипове. И дали ще я познаят хората? Разбира се, че ще я познаят, бе, Ива, как може изобщо да им даваш такива задачи, бе, момиче? Ето и снимката. Тръгваме. Добър вечер. Здравейте. Имам една загадка за вас преди да ви пуснем в клуба. Дали ще може да ми помогнете? Ние ще опитам. Искам да разпознаете една дама, която съм подготвил на една снимка. Готова ли сте? Добре. 3, 2, 1. Кой според вас е това? This is Софи Маринова. Променена ли е? Ами, много е натурална, много е естествена. I like Софи Маринова. Тази красива дама мисля, че е Софи Маринова. Променила ли се едно? Ми не, изобщо се е променила. Как ви харесва повече, на снимката или към днешна дата? Значи Софи винаги ми харесва, тя е толкова истински човек. Много мило от ваша страна, благодаря ви. Да. Грима винаги помага на една жена, нали знаете? Да, обаче ние се гримираме, за да направим максималното. Пък то под грима всички сме еднакви. Тя ще е в нашото студио, може да я поздравиш. Софи Маринова? Да. Ами, Софи, наистина си много вдъхновяваш творец и пееш страхотно. Мисля, че ще влезе с учебниците по музика някой ден. Скъпи дами в студиото, толкова ми е готино, че направо изобщо не ми се работи, ами се танцува, забавлява ми се, искам да си лодея. Вие си стоите кротко-кротко във вашето студио, аз трябва да работя до кога, бе, писна ми, бе! Да ми кажете, коя е тази дама на снимка? Софи Маринова. Променила ли се много? Не много. Кога? Как ви хареса повече? Към днешна дата или на снимката както? И по двата начина. Така ли, вие фенка ли сте на Софи? Да. Има ли някоя така много любима песен нейна? Стари рани. Една моя приятелка. Коя е тя?
Софи Маринова. Променила ли се едно? Не, тя, аз мога да кажа, че винаги е много весела, много забавна и не е така меркантилна да мисли само за парите, които изкарва. Винаги, когато пее, пее от сърце и така. Много ми харесва и винаги, като я видя някъде, вика здрасти, винаги е много зелена. Здравейте, да ви попитам, коя е тази изпълнителка на снимката, която виждате? Това е Софи Маринова. Искате ли да ѝ кажете нещо, да я поздравите? Тя ще е в нашето студио. Софи, много те обичам и ти си най-уникална, да ти си вратовна. Благодарим ти, че те има. Очакваме всички тети песни с голямо нетърпение. Много ви благодаря. Е, това беше, скъпи дами, връщам се в студиото. Е, то беше ясно, че няма как да не те разпознаят. Ти, между другото, си същата. Значи, освен косата, която в момента си изправяш, да. Аз трябва да ти кажа, че лицето ти е просто толкова специфично, че няма как някой ами, честно, да не те разпознае. Ами честно, много така приятели и колеги се виждаме от, така, от години и си говориме, нали, за миналото време, въобще за бъдещето. И всички, като се сетиме в началото, малко са смешни, но тогава такава си беше модата. Да, като че ли винаги изпълнителите сме се грижили да бъдем в крак с модата, ако ще се облекло, с прическа. Но това беше в първите ми стъпки. Бях с руса коса и късичка. И мога да ти кажа, че се харесвах тогава, но сега много се смея на тия снимки. Но мисля, че вече от 15-20 години не съм си пипала косата, нали, черна си е, така си е правичка, но на клипове ме виждате и различна, нали, на клипове си слагаме още коси. Не, аз виждам, че си изглежда на последните клипи с перука. Най-голямата любов! Да, с перучката малка ти вика, нали, това Соча много добре изглеждаш, 10 години ти е свалила, нали, въобще вика по-малка изглежда. Айде, ти изобщо не изглеждаш възрастна, така че не. Благодаря. Моля ти се. Добре де, а коя ти най-голямата любов в живота? Пееш за нея? Пееш за любовта и с Тони Стораро. Всичките ти песни с името Любов, заглавието е Любов. Теб обичам, само теб обичам, няма граници за нас. Някой мене любов да нарича, някой мене веднъж да обича. Обичай ме, обичай ме, от все сърце обичай ме. Това не е любов като любов, тази не е. Много искам напоследък, ако така сте в час с моята кариера в песните ми, искам да пея за положителна любов, за хубавата любов. Аз забелявам, да, да дойде най-после при мен, защото 5 години вече съм сама, не ми се седи сама. Окей, имам любовта на феновете си, на колегите си. А до сега имала ли си най-голяма любов? Ами мисля, че съм имала големи любови. Ако щеш, Петър, бащата на Лоренцо, 10 години сме си били заедно. Лоренцо е дошъл с желание. Не е дошъл така нежелано, бъдче. Така че мога да кажа, че голямата любов е Петър. Също така и за Дачо. 5 години живях и с него. Винаги съм казала, нали, че много приятели вика, бе Совче, хвани си гадже, вече време ти е 5 години си сама. Викам, оф, не я мислете Совчето. Совчето е взела любовта за 100 години напред, така че айде, сега малко... Айде, хубава жена сама не стои. Ами честно ти кажа, да, обградена съм с много ухажори, много така е любов, съм, такова. Че... Постоянно излизам аз, забавлявам се, къде не сееш Совчето, там никъде, да. И искам да ти кажа, че което така ме зарежда, сега в момента имам и нова песен. То нова песен, аз имам 2-3 напоследък, но сега в момента имам една много, която така много си я харесвам. И заглавието е като дете. Нали, така. Точно така, чувствам се като дете. А ти се чувстваш като дете? Да, като тоест като не пееш на деца, деца, а ти се чувстваш като да, дете. Да, аз се чувствам като дете, точно такава да забавна. Текстът е много забавен, искам да благодаря точно така на момчето, което направи песента. Тя е авторска, момчето се казва Ерхан, от Варна е, много добре работи. Текстът е пък на един певец, мой колега, Гюнай се казва. С тебе ми е най-добре, чувствам се като дете, дай ми само ти любов и ще те направя Бог. А пък най-интересното е, че съм я записала в студиото на Тони Стораро. И мисля, че песента се получи много хубаво. Дай Боже да работим. Чакай, че ти сега като каза, че си ходила в неговото студио, пак ще тръгна някоя клюка. Че тук се изписаха толкова неща, че имаш връзка с него. Точно за това искам да обясня, че ние от много години. Първо да кажа, че
10-15 години сме си семейни приятели, но пък последните 4-5 години аз много се забавлявам с Тони Стораро, с жена му, с Вики, много излизаме. Даже с Вики и с жена му ходихме на Дубай миналата година цяла седмица, с децата, нещо невероятно. Виж, това никъде не сме го говорили. Бяхме си изключили телефоните, живнахме си една седмица, заредихме се. И постоянно мисля, че много рядко някой може така да говори да за връзка с Тони Стораро, но пък всички знаят, че сме си много близки цялото семейство и че навсякъде ходиме заедно, което няма лошо, нека да приказват, като искат, нека да е така, що ми искат да говорят. Това не е любов като любов, дойде ли до там си? Кой ти любимия мъж изпълнител? Много ми е интересно. Еми сега ще кажа Тони Стораро и Фити. По тебе полудях. Кога полудяваш по някой мъж? И за това пееш. Мале, веднага ми личи. О, искам и да, и искам да ми проличи. Да, наистина съм заредена, усмихната съм, положителен човек съм по принцип, да. Но искаме така да дойде любов като гръм от ясно небе. Веднага ми личи. Е, моя шофьор Нато вика, мале, ти вика, като харесваш някой план. Е, така на един крак подскачаш, вика, много ти личи. Вика, ставаш много смешна, ама сладко смешна. Като ученичка. Да, вика, ставаш, вика. Но, как да ти кажа, в момента има много неща, които съм си дала като време да си ги направя. Тази година имам, айде да не са 4-5 клипа, но 2-3 да направя проекта. Нови песни. И мисля, че къща ще си строя. Лоренцо е до мен. Август месец прави 13 годинки. Как да той кажа, е голямо детето момче също, вече. Да, детето ми... Има ли гаджета, Лоренцо? Има. Има гаджет, да, има сериозно. Има си първа любов. Даже вика вчера, мамо, дай 100 лева да й купа подарък. Правиме 7 месеца. 100 лева? Да. Леле, то мола. Сериозна сума иска. Да, ама върна ресто, ти да видиш. Да. Викам, какво й купи? Викам ми някакъв поланче за сърчица. А, тако. Обаче преди един месец ми вика, мамо, искам да ходим на кино да те запозная с приятелката ми. Аз не, не, тук така пеперутки в корема, вика, мали да тето си поросна, ето, вика, почва да си ме изкарва с... Почва гаджета да има... Това. И аз си мисля, че ще бъда ревнива. Обаче въобще не съм. Защо? Защото когато една майка, един ни родители обичат детето си и щом на него му е хубаво, значи на тях трябва да е хубаво. Дай Боже, каквото доведе, това ще да е. Отидяхме на кино с децата. Почерпих ги суши, гледахме бързи и яростни. Много хубаво си изкарахме, беше страхотно. Е, готина ли? Хареса ли? Много е сладка, много. Викам, каква искаш да бъдеш и тя вика, мисля, че ще бъда художничка. Художничка? Има, гледа една много сладка такава. Викам, ние с Лоренцо сме си говорили, ще ти народим 5-6 внучета. Леле, викам, дай Боже, понеже викам аз... Тя да не е по-голяма, сега да не е се... Да, сега година е по-голяма от Лоренцо. Не, той е още като бебе, още не ги знае тия неща, но пък, както се казва, това е детската любов. Нека да си я приживе, да си ходят на кино. Мисля, че да, пълен е с енергия Лоренцо. Много живо дете е. И исках да ти кажа, че винаги съм се виждала майка на... Не, айде да не казвам 4-5 деца, ама 2-3 да си имах. Нали? И ето сега съм вече 5 декември, живот и здраве ще правя 40 години. Вече като че ли ми става късно. Ами, и затова викам, искам да имам Лоренцо снаха. То сега снаха. Е модерно, по-късно. Искам да имам много внучета, поне нали на внучета да се нарадам. Аз съм чувала, че за внуча по-боли, отколкото нали за твоето. Да, така че дай Боже да остарем и да се радвам и на такива неща. А изобщо не си стара, сега е модерно да раждат по-късно жени. Ой, да чуйте Господ, да. Дай Боже. Аз така, иначе съм си дала до 45, викам. Абсолютно. Ма всека година ги вричам. Кога бях на 35-6, викам, аре до 40 ще дадам втор. Вече ставам на 40. Ама виж сега, 45. То не може и кариера да градиш цял живот и 5 деца да имаш. Не, така. Значи, може или си домакиня, или си кариерист. Че малко сме по-силни жени, ли как, не знам какво да кажа. Няма но... как да имаш толкова много деца, при ти положение, че работиш. Да, обградени сме с любов, имаме ухажори, но ние сме и много силни и много рядко се случва при мене някой да духа да ми каже, виж да ма сваля. И, да... и като че ли ние сме пуснали някаква бариера, усещаме срещу нас какъв човек е. И като че ли аз усещам кога мъжа е за мен или не. Аз искам той да се обича моята работа, да не ме ревнува от работата ми, да... А рядко ще намеря такъв. Ревнуват ли те? Дачо, ревнуваш ли те? Никога не ме е ревнувал. Петър, никога. Винаги съм се носила както си искам. И двамата не са. Но просто са ме се задушили в едно време, че те пък ми бяха озвучители шофьори нон-стоп до мене.
ето това не искам да се случва с този мъж, който ще дойде до мен. Не искам да му звучава, не искам да ходи по мене, искам и той да си има някаква работа, да се чувства и той силен, да си ходи ясна работа, да не се задушаваме. Това пречи, нали, понякога пречи, когато може да работи заедно. Еми да, явно по-бързо взехме любовта, защото ние сме нон-стоп заедно. И затова така се е получило. Но пък да, че вече си има женичка, има си бебенце, Петър се казва на баща си, го е кръстил. Епи, много и садък, но... Тога сме жени, аз не съм разбрала. Ми, да ти кажа, като оставихме, мисля, че мина една година и са жени, и то добро момиче си намери. Ние, аз съм такава, че с всички приятели си... Да, поддържам си връзка, пивам си кафенце, шегуваме се. Няма какво да делим, живота е хубав. Разбира се. Нека всички да са живи и здрави, да се радваме на живота. Разбира се. А добре, какъв трябва да бъде следващият ти мъж? Какъв трябва да бъде... Не е да е музикант, предполагам. Или? Нямаш против. Нали знаеш как викат за любовта граница? Не, то не пита като дойде. Откъде да знам какъв? Може да е бизнес, може да е музикант, може да е футболист, може да е обикновен човек. Може да е на моята възраст, може да е по-малък. Не знам, не знам. Но по принцип си падам по тъмни мъжа. Примерно да е с черна коса, да има черни вежди. Мургъв. Ефичен мургъв, да. Но не е много черен. А как е по-добре? С по-голям мъж или с по-малък? Ми да ти кажа, нали, Петър ми беше с 12 години по-голям от мен, Дачо ми беше с 9-10 години по-малък. Да. И двете любови ми бяха хубави, но Петър ми беше по-скучен. Той беше по-домошар. Докато пък с Дачо много се забавлявахме, много излизахме. И като че ли искам по-малък да от мен, не знам. По-малък. Може е с 2-3 години, но не по-малък. Има повече енергия, нали? Да, да. Така е. Точно. Много ми е забавно с теб, ти винаги имате какво да кажеш. Майя, кажи, имало ли си много греховни нощи? Греховна нощ, треперят устни, очите в мен и казват още... Не мога да кажа, че не съм имала. Ако нямаме грехове, ще да бъдаме ангелчета. И винаги съм казвала, Господ е за това, да ни прощава греховете. А ние сме на земята, не можеш да не правиш грехове. Заобиколени сме с това. Стана време да запретна ръкави и да сложа край на дуетите ти са слави. Има ли някой, с когото никога не би направила дует? Ми, честно ти кажа, не стига да ми харесва отсреща като енергия, като човек, като характер. С мене може да... ще смееш да направиш един дует. Да, аз ще отварям устата само. Хубава си енергия. Това искам да кажа, може ти да не е смееш, добър. Ти ще смееш, аз отварям. Може да не е много добър изпълнител, но важно да се получат нещата. И да има усмивка. Облаци от смях, дъжд от сълзи си ти дори. Вярно ли си имала връзка с Коко Динев? Глупости. Как викаш ти? С много други ме свързваха, но пък мога да кажа, че Коко Динев е един от най-така, мога да кажа, добрите ми приятели. Аз като първите ми стъпки, единствен мой албум, който се появи, даже и Ненчка Сумов го знае. Това е толкова сладко, искам да го разкажа. Бях тръгнала вече да ставам самостоятелна певица, да градя самостоятелна кариера. Стари рани слънчеца моя бяха супер експрес, не се пишеше Софи Марино, супер експрес се пишеше оркестър. И Коко Динев чува за някаква певица, че пее стари рани слънчеца моя. И идва така при целия ни оркестър и вика, искам да ви поканя да свирите в моето заведение в к***та. И ние цялата тумба, супер експрес, дигаме и отиваме на к***та да свирим едно време. Мисля, че това беше 95-та и 6-та ли беше, нещо от този сорт, да не бърка. И започвам да пея аз при Коко. Ние си бяхме вече при Ненчо. И Ненчо си идваше почти всека вечер при нас. Хапваме, пиваме, работиме. И Ненчо вика, бе, Софче, гледам, вика, че започват така хората много да те обичат. Дай да ти направим самостоятелно албум. Да станеш Софи Маринова, да раздаваш автографи, да си правят снимки с тебе. И аз са мъплени това предложение. Викам, защо не? И Коко вика, той в разговора, нали, си седиме така, хапваме си, пиваме си, Коко вика, да, ама ще купиш на Совка един микрофон, ще дадеш някакви пари, нали, за албума, и ще купиш един мобифон, тогава имаше мобифони. Пък аз си викам, да бе, Коко пък какво иска, нали, уж па Ненчо ще даде. И гледам на другия ден, Ненчо идва точно с тия подаръци, идва с телефона, идва мобифон, то тогава бяха мобифон, такава тухла, ти казвам. Да, и микрофон,
ми беше купил, че аз тогава пех с кабел. И Ненчо ми купи без кабел. Леле, каква радост ти казвам. Така се появи албума, филма щях да кажа, албума се появи единствен мой вече самостоятелен, София Маринова. И така леко по леко започна Студен пламък албума. Нежна. Добре, ама тук пише връзка си имала с колко години? Ами не, те явно са свързвали, защото една година си работех при Коко с Супер Експрес. Тук имаме още клюки. Софи Маринова става Булк. Това да не е с Дач, когато трябваше да правим сватби. И така и не се получи. Да, може би, не знам това. Но честно си кажа, ако нали си намера приятел, и ако се стигне до там да заживееме заедно, въобще не искам сватба. Така че, момчета, ако идвате тук мъже, да заживяваме заедно сватба. Сватби, не. Вярно ли си подгонила 100 кила с пищен бюст? Така ли? Оле, 100 кила, колко го харесваме аз и Лоренцо. Много пъти сме се засичали с 100 кила. Ако щеш на участия, по хотелчета, по заведения, нали, като работиме нощно време, се прибираме късно, знаеш, певците. Имаме много снимки с 100 кила, Лоренцо. И даже един път той, понеже има Кадилак, много голям джип хубав, и не викаме, о, да ни возиш с Лоренцо. Няма проблем, 100 кила ще ви возя. Така че да слуша тук интервюто, обещава да излизаме да пием кафе и да се поразходиме с джипа. Да не се харесате с него, са. Па дай Боже, защо не? Той е младичък, ето. Да, той е готин много. Готин е 100 кила. Родата на Софи Маринова се изпотрепаха. Така ли? Да, това е клюк. Искам да кажа, че... Какво значи се изпотрепа? Моето семейство съм... То може би и по мен си личи. Че съм много положителни, много усмихнати. Дай, на мен ми стана страх. Да чукаме сега, нали, за такива неща. Дай Боже да не се случва, да няма проблеми и да не се караме. Е, не си мисля, че ние от дома не си съджогаме за някакви неща, но пък много ми е хубаво, че не сме такива, как така, мисля, че не беше думата егоисти, но не сме да си водиме карес едни на други с време да го държиш и да тъиш злоба. Не. Ние сме такива, че за 5 минути ни минава, почваме да се гушкаме, да се целуваме, но и ние се караме, разбира се. Така че всяка къща има, както се казва, комин и дим. Казала си някъде, че новият ти мъж трябва да бъде по-мъжкар. А означава ли, че до сега не си имала мъжкари в живота? Искам да дойде. Да, защото Дачо си ми беше мъжкар. Петър също си ми бяха мъжкари. Искам да кажа, че от 5 години съм сама и виждам, че са по... Как да кажа? По-мили са мъжете. Те са станали по... Как да кажа? И някак си жените си вършим цялата работа. За всичко ние си искаш правим. Да кажеш... Ние станахме мъже. Жените. Да е по-отговорен. Искам да, е така да ми тропне на масата малко да ме ревнува. Ако щеш така малко да има караници. Мъжкарското точно да. Това ме ли искам? Те всички жени това искат. А не искам да е миличък всяка. Където кажеш ти там ще ходиме, какво искаш да правим? Искам да ме заведе, да. Той някъде да ме... Е така е, за тази любов ти говоря, да дойде като гръм от ясно небе. Не да ми вика, искаш ли, искаш ли. Няма, не искам, няма, не да е. Като пей за 2 лева, бях по-щастлива. Оле, това къде сте го намерили? Казвала съм го много пъти, до днес ли говоря това? А, добре, защо? Ми като тръгнах като певица, знаеш, тогава и парите бяха едно, времената бяха други. И наистина пеех за 2 лева, примерно. И ядех баничка и червено сокче от тия наливните 10 стотинки. Леле, толкова вкусно беше. И целият оркестър се разхождаха, много хубави времена. И наистина бяхме щастливи. Тие малките неща ни правяха щастливи. Аз и сега умея да се правя щастлива, нали, по принцип. Умея да се зареждам, ако ще с колеги, с детето ми на кино. Ако ще нещо да си купа подаръче, ето сега, утре други ден си взимам и купа. Сериозно? Да, чиста нов от магазин. Много е сладък. И умея да се правя какъв щастлива. Цвят? Бяло с червено. Отвътре па черно и червено. Много сладко. И... Не казвам, че ние нямаме проблеми и че ние сме такова, но по принцип, как си го направиш сам? Аз не виждам, между другото, да си се пипала така като пластична операция. Пластика няма, имам цици само. Да, освен гърдите, аз в лицето не виждам да. Нещо въобще да си го... Да, още не смея да се пипам, аз съм казвала, че всяка възраст си носи красотата. Не казвам, не съм против тия неща, аз даже... Си казвам, че като старея ще се правя, много ще се правя, много всичко ще си слагам. Но за сега, като си правя селфита и се виждам, че изглеждам още добре, няма нужда от нищо. Ами да, така е. Но мисля, че като почна да устарявам малко вече, ще почна и аз да си търся такива техники, да. Тук си говорихме толкова много за мъжкари, аз искам да видя и нашия репортер Йо-Йо къде е ходил. Айде, и, да го видим леко. Тези дни, какъв мъжкар си бил? Покажи ми.
Здравейте, аз съм Йо-Йо детектив Ива. Писна ми да ме обиждаш и да ми казваш, че вече нямам мъжкари. Всички били меки китки, всички били не било както едно време. И сега в момента се опитваш да промиеш мозъка и на Софи и да й казваш, че вече нямало абсолютно никакви мъжкари. Какво по дяволите искаш, да ти покажа моето тяло за грях и моята глава за бизнес? Е, повярвай ми, сега ще го направя. Ах, ле-ле-ле-ле, ах, ле-ле, кой е този, който имаш? Предполагам, това е достатъчно, за да промениш своето мнение и да покажеш на хората, че твоят детектив е най-готиният в целия град. Или да се връщам и да разхвърлям цялото студио. А? Дами, студиото видяхте, че кютчека го владея и това, че момчетата в днешно време били малко по-меки. Какво означава това, бе, Ива? Къси, дълги, къси, дълги, къкъкъ. Яката мат. Това да я снимаш. Дамата в червено си, както разбираме, Софи Маринова ще е в нашото студио. Искам да ми кажеш, води се някакъв женски спор, вече мъжете били по-меки и трябва по-големи мъжкари. Ти какво мислиш по въпроса? Искаш да кажеш нещо меко, така ли? Значи в студиото казват някаква препратка, ми изпращат много меки тука, нещо, чупели, китки. Хората са прави. Добре, защо? Има това мнение. Добре, какво искаш да се промени толкова много, кажи ми? Докторе, докторе, мъсли е докторе. Мъжете да са малко по-мъжествени, да са по-джентълмени. Държиш ли на любовта? Абсолютно да. Теб обичам, само теб обичам, теб обичам, казвам аз. И тя постоянно пее за любов. Най-голямата любов е веднъж за винаги. Ти така любеобилна ли си? Да. Или по-брутално? Тръгваш с мъже от дискотеката? Никога. Няма това как да се случи, така ли? Не, не, не. Тоест, изобщо да не си прави устата, това няма как да стане. Абсурд. Отново ще си тръгна сам. Стигнеш с теб до там, да се чувствам вечно сам. Ива, оказва се, че твой репортер е един истински крездей, който отново ще си тръгне сам. Самотата ме убива. Искам да ме чувстваш и да ме прегръщаш. Скъпи дами в студиото, нервите ми не издържаха и аз приключвам за днес. Затова влизам... И за това приключва нашето ток-шоу за днес, защото мисля, че си счупих дясната ръка. Виждаш бицепса. Ти чуваш ли? Чуваш ли, не чуваш? Връщаме се в студиото. Ех, Йо-Йо, голям мъжкар си и ти да ти кажа, ама и ти си от малото поколение, така че ти е простено. О, аз го харесвам, много е готин. Десислава те пита, изброй имената, които могат да пеят по-фолк. Оле, много са. Добре, почваме. Вече Фики слагаме на първо място, много го харесва. Много е музикален. Тони Стора, Бони, Азис. Много са, много са. Ерик много харесвам. Защо с каперница си ти любов? Много са певците в България, много си ги харесвам. Добре, Дани Шопов те пита с коя певица си говорите и уважавате най-много. Много са. Софи, с кой ще направиш песен тази година? Тази година... За сега ти казах вече, че имам самостоятелна моя нова песен. Не знам, времето ще покаже. Не знам. Нямам като идея за сега за двете, но... Нараненото момче пита. Ако имаш нов клип, би ли го снимала в Миладиновци? Миладиновци?
И аз не мога да се сетя. Със сигурност го знам, но сега в момента не може да се сетя. Да. Филип, какво мислиш за Камелия? Камелия много я харесва, доколкото знам вече е при нас. Много добър и хубав изпълнител и професионалист. Деси Марина опита кога да очакваме албум и фотосесия. И честно да ти кажа, вече мисля, че албуми няма да правя. И не само аз, това много и с колеги сме си го говорили, с продуцента ми Крум сме си го говорили. Няма смисъл. Хубаво е на 2-3 месеца да правим нова песен с клип. Няма нужда да правиш цял албум. Ето ако щеш, скоро-скоро година и... Няма и година и половина, аз имам нов албум. На 2013-та Софи Маринова. И искам да ти кажа, 20 песни са вътре в този албум. Само една има живот. Дай ми живота да плача за някого. Само тя стана хит. Другите 19 песни умряха. Не видяха бял свят. Няма нужда да правиш, как да кажа, толкова песни. Хем само се изчерпвам като изпълнител, защото аз съм направила 20 песни и те така никъде не ги пея. Добре, Анелия пита, защо не си клипирала Мълчи сърце? Ето, виждаш сега, Мълчи сърце, въобще не знам коя е тази песен. Това е сигурно от новия албум. Да. За който говорих преди малко. Добре, Зузу пита, ще има ли нов дует в остатък? Да. Скоро? Ще има. Скоро, скоро е сента някъде. Милчо, кога ще направиш балада с инструменти? Искат са живи инструменти, балада. О, ми та, ми последната ми са живи инструменти, а тежкан свири китари. Много, много е хубава. Голямата любов, да, най-голямата любов, вече знам това си ти. Това ми са живи инструменти. Да. И Велин пита, ще те пуснеш ли ново свежо парче? Да, идва всеки момент, топло-топло. Ах, ле-ле-ле-ле, ах, ле-ле, кой е този готин мъж? Аман, аман, ох, аман, питат, питат, кой е той? Софи, много ми беше приятно, че беше при мен. Такава лъчезарна, готина, позитивна. Аз ти пожелавам много-много успехи. Дай Боже. Така напред, модерна музика. Аз съм казвала, Иве, че много е важно. Да, и от среща, кой седи, ти си също така много положително усмихната. И винаги с тебе, като че ли сме правили хубави интервюта. Дай Боже пак да си поговорим по-женски. Ето такива хубави неща. С удоволствие ще ги поднесеме с моя продуцент Крум Крумов. Така че очаквайте само хубави летни песни.